Здравейте на всички! Кой беше бутона за... А, ето го. Така. В миналият там епизод отдолу под клипчето поснах, нали, вот да гласувате какво искате да правя в този епизод. И сега ще видим, нали, какво искате да правя в този епизод. Опа, чека сега. Ето това ми трябва. Точно така. И заедно ще видим какви са резултатите. ха 84 човека, значи 48%, век, половината от всички сте гласували да си е ба майката. Благодаря ви много. И да, другите искате да бачкам по къщата и да експлорвам пещери и диаманти. Да, ще бачкам по къщата в този епизод. Но, при това, си е ба майката. Че сега го направя, така сега е по-готино така. И влизам в говненце, което ми е уралда. Явно, доста искате да поработим по къщата и по майка ми. Така че нека започваме. Текшър пак ще го сме на другия път. Сега просто ще ви дразна с този цигански текшър пак. Явно като гледам на никой не му е хареса. На никой не му е хареса текшър пак, не? Но няма лошо. Случва се такива неща. Нормално е да не ви харесва. Това е идеята главно, така че... Не това е идея. Също нямах никакви идея. Въобще, защо го направих това, но... така. Трябва да съберем... къде е това, бе? Къде ми храната е... така. Добре. А къде ми е лопатата? Това ми е най-важното, че е свършило вече. Това сензитивите... Много мраза сензитивитето в Майнкрафт, защото реално е такъв цъкам, нали, CS. И веднага след това, като цъкна Майнкрафт, направо получавам кенсър. Така. Естествено, че нямам за... Даже нямам за лопата, толкова съм чипът. Окей. Така... Окей, не трябва да има някакът има пясък да събера. Къде има пясък? Тук под водата има пясък, ама едно чип така да... А, ето, охо, тук намерих. Его, е, това е положението. Тук ще направим водопада Маккензи, стана бата, бал съм. Сега няма да го разбивам това. Е, така. Само да не ме предаде водичката и да потече от сега. Общо, взето ми трябва стъкленца. Така. Явно няма да стане водопад, защото толкова надолу като купаеш не става водопад. Става мизерно. Така. Само да не се отдавя, бат Георги. Пъва съм. Сега ще проработим по къща, ще направим и втория етаж този епизод явно. И вече в другия... Най-вероятно ще експлорвам пещери, все пак вие кажете ми какво да правя. То път ще изключа опцията и BC майката. Мисля, че няма нужда да оставам тази функция. Така. Вече излезнах. Имам предостатъчно пясък. И все пак за удоволствие на феновете ще направя това. Опа, потанах. Загинах. Така събрах достатъчно песок, както се вика. И най-вероятно няма излеза. А не, ето. Добре, е перфект. Водопада Маккензи, перфектен. И може още една печка си направя, за да стане по-бързо, защото не ми се чака до други ден. Искам днеска да е. Така че ще въртнем още една печка. Андезит, каквото иде това. Сега съм си инсталирал текит, бал съм го. Толкова много циганики има. Даже още една печка ще направя. Ще направя да имам печки яко. Печки яки бол. Така. И в принцип, според мен най-логично е печката да ми бъде в земята, защото... Що не, бат? В смисъл, да я знам. Много място взима иначе. Его е. Така ще слава печката. Тя пак си бачка. Да, наистина много място взима печката и това ме дразни. Така че... Его е. Добре, перфект. Честа няма го место още. И тук ще сложи и другата печка. Така. Добре. Слагам 6 по там колкото е. Бал съм го 8 по 8, 64 толкова трябва да е. Даже ще взема тук половинката. И ще ги сложа тук. Готово. Не, тук няма ми стигне кола. Чакай ме. Няма още кола.
Тук ще стигне. Тук не знам, тук не знам дали ще стигне. Абе, докъде стигне, бал съм. Така, това ще го щупа ся. Добре. И ще отида да събера дърво. Не знам, ще го щупих това точно сега. Да, беше глупава идея, честно казано. Може би трябваше да го щупа след това, но както и да. Добре. Ай, Амадорф, и си ебава майката. Ебава майката. Ебава майката. Не знам какво да кажа. Нямам подготвени шегички за днес. Миналия път също нямах много подготвени шегички, но... Да, знам. Ще измисля все нещо. Все ми идват готвени шегички. Да, сетих с какво да кажа. Бобката е отворил сайт. Знаете, Боби Дългия, преди където държеше CSGO.ro. Който беше доста готин сайт и залагахме заедно там по време на стримовете, печелихме айтемчета, кутийки и такива глупости. Сега отворил нов сайт, понеже нали, преди сложиха системата с ботовете, тия глупости ги промениха и трябваше да затвори сайта. Сега доста повече време отне, наистина сайта го направи много готино, трябва да видите, казва се CSGOrect.net или .com, ако не се лъжа, ще го оставя в описанието сайта да го видите. Задължително го чекнете като CSGO Double, само че си е, реално си е негов, нали? Което е... Готино и може BG-та повече да залагаме в сайта, повече да разцъкваме. Също така ще добавя още неща, които за сега са тайна. Няма, казвам, няма да, е, да бъде само, нали, няма да бъде само рулетка. Ще има още други изненадки. Така че влизайте в сайта. Може използвате моят код, който е Venom просто. Просто Venom. За безплатни 200 точки. Ако искате си ги разцъквате. Да, ако искате, да, направо си го въвеждайте код, защото да ми давате кинти там. Наистина, то път се постара доста бобката да оправи бота и системата, нали да. Темплейта за сайта мисля, че е готов, но системата за бота доста си е поиграла. И сега ще има още нови неща, които няма да ги има в другите сайтове. Не може да ги... Смисъл има ги, нали, обаче ги няма, примерно, в CSGO Double, няма да има тези две функции, които той ще добави, или тази една функция, не знам колко функции са. Така че, чекнете сайта. В момента е с дизайна на... Ако не се лъжа, като дизайна на полигона в момента, но мисля, че за напред ще го смени. Сега така е, просто пробно го е пуснал сайта и ви, така ви подканвам да го пробваме заедно, да видим, да тестваме бъгове, ако има това. Така че, но за сега си работи, нали? Най-важните неща в сайта си работят. Надяваме се да няма никакви проблеми и да може спокойно да си го използвате и да си залагате на черно, червено и зелено. Това трябваше да кажа. Трябва да се бусне сайта. И се надяваме да има много посетители. Кажете на приятелите си това мова, давайте им вашите си кодчета там. Това е яко, защото в CSGO Double забраниха кодовете и вече не мога да си даваш кодовете на нея. Само ако си някакъв стример с над 40 000 субскрайбера или 10 000 или фолуър или нещо такова беше в Twitch, което никой от нас предполагам няма, ги няма. А и плюс това в полигона, като въведеш кода, нали, за безплатни точки ти дава само 100, докато в, на Бобка сайта ти дава 200, което е двойно повече. Така че, check out this shit, my niggas, и си кажете мнението дали става сайта, дали е ляка, дали може си бичите е ляка, защото е най-важното. Имам вече достатъчно дърво. Дай ми първото дърво и гледай как ги правя. 7, 7, 7, 7, 7, стака! Дай ми първото дърво. И няма да ми е последен, следен, следен, следен. Окей. Значи, но, значи им печага много ми издразни, брато. Не знам кой беше, мака, еми брато, ти не строиш хубаво. Типа си много убав, брат. Типа си убавец. Аз не съм казал, че мога да строя убаво. Аз не строя хубаво. Това е нормално. Просто си строя някакси бейсик. Аз си строя да ми е удобно в къщата и да... В смисъл всичко, което ми трябва да го имам в къщата си. Това ми е важното, когато строя. Така че... Би си майката, брат. Ето... До тука ми се да бъде... И тука може би ще направя тераска, да, това ще бъде готино. Значи, до тука ще бъде... И отвъд това ще бъде тераска, която ще бъде точно над фермата, което ще бъде доста удобно всъщност. Така.
така ще бъде втория етаж. Даже може още едно купче напред да бъде, ама то ще бъде едно, ще ги направя тук няколко стаи, няма да е просто е така едно голямо помещение, ще го направя дизайнерско да е готино, да има място за всичко. То това е най-важното все пак, значи като се строи къща трябва да се знае какво да се прави. Аз не знам какво да правя така, че. В смисъл ще си имам рум за всичко, си направя рум с честове, може би ще бъде даже на първият етаж, за да ми е по-удобно. Да не се качам и слизам постоянно. Горе може да си направим enchanting room, всякакви такива румове, които все още, нали, няма да ги използвам, защото нямам такова. Нямам нито книги, нито такива глупости, но ще си направим enchanting room, нали? По-натам. И сега тук. Също смисъл е така да сложа стъкло на пода да има. Да бъде готино. Така че е така ще го направя някакси. Чакай колко купчета са тук. 1, 2, 3, 4, 5. Тук колко са? 1, 2, 3, 4. Е така ще бъде. Стъклото. Но тук са 1, 2, 3, 4. Също това боли си? Да, 2, 3, 4. Не, няма да бъде така, някакси. Точно така ще бъде много грозно. Тук са 5 вече, нали? 5, окей. Значи просто тук ще гледам да е симетрично и тук ще сложа е така едно купче просто над това. Е така едно реч ще го направя. Ева е. И тук ще има стъкло. Да бъде по-готино. Гледам, ще гледам да е така по-прозрачна къща. Може ако построя горния етаж също да са направени от стъкло, все пак не ми се занимава да... Какво говоря въобще? Не, че не ми... Просто искам да е готвим. Не ми се занимава. На къде тръгнах с това изречение? Това е най-интересното. Окей. Okay. Пак ще има страл по-долу в описанието да видим какво искате. И... Пошега... А, да се върна стъклата, естествено. Аз съм идиот. А, стигнаха ми, бе. Добре. Значи първо ще си използвам тия стъкла тук, за пода, които са ми... Най-важните все пак, нали, ще има стъкло. Пък после ще направя глас пейновете. Може да не ми стигнат даже, като се замисля, но... Е, така основно ще ги сложа. Още колко ми трябват? Тук 3, 6, 9, 12 ми трябват. Да, даже предостатъчно мисля, че... Не знам дали са наистина 20 да ги сметнах, защото съм много слаб математика, но 2, 3... Майка ти дела. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Еее! Първи клас математика с Venom 961. Така. Глас пейнчетата ще ги сложа. Даже ще направя още едно редче. Е така. Добре. Сега. Тука. Слагам айляка. Искам просто да е някакво такова, да е готино, разбирате, да не е просто тъпата къща, брат. Не искам да не е просто най-тъпата къща. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ах, така ще бъде много несиметрично, ако го направя, но... може би тук ще бъдат опорите за входа към... Е, така ще го направя. Така ще... Не... Или... Но... Но циганско ще стане, ако го направя така, така че е така ще го направя, да бе. Е, това ще са опорите. Апа. Е, тука. Тука ще се влиза към... фермата. И тука слагам само стъкло. Нямам някакви... Не съм много добър билдър, то си личи да е. Нямам някакво кой знае какво въображение в строението, но гледам да ми е готинко просто. Е така, примерно си виждам от тук фермичката. Тук цялото ли да го... Не, това няма да бъде цялостно, няма да бъде чак толкова готино. Е така. Е така ще бъде тук прозорчето. Ева. Сложих различни видове прозорците, виждате, и стана много циганско, да. Или от текстър пак, или от текстър пак, или наистина много циганско.
Може би тук също трябва да бъде така, както е тука. И тука просто да бъде голямата стена, и тука да има дърво на гъла. Най-вероятно, да, ще го направя да е еднакво такова. Пребах стъкло, ама какво се прави? Искам да... О, фак, не. Искам да е готино просто. Искам да си кажа, топ чага е от... Вие най-вероятно го знаете това, защото ме гледат клиповете, но... така, да, това е дразнещо тука, затова този стоун ще го махна. Конкретно този стоун трябва да махна. Ааа! Та водичка ме дразни. Добре. О, това, така стана даже като цяло по-готина стана къщата така. Ще го направя това на всеки ъгъл. Его е. Его е. Виждате ли какво усещане имам за дизайна е? Всичко е под контрол. Всичко е под контрол. Виждате? Ето и това ще го щупа така. Его е. Ела, стана супер якото е! Или просто така ми се струва и нямам никакво въображение наистина. Защото това ме впечатлява, значи наистина съм най-жалкия. А, така. Ела е. Добре. Стана готино. Ела, сега къщата не е толкова мангалска, и това тук наистина трябва да го махна, защото наистина е доста мизерно. А, така. Добре, така е готино. Така е, даже бих казал, доста готино. И това тук, дали, не знам, надявам се да не изглежда много за сега. А, ужас. Ей, бе, сега ще го направя. Е по-нормално. Ей, бе. Явно камъка не е нужен да насякъде, просто... Да, и тук вътре е доста мизерно да има камък. А цяло, за какво ще служи камък на насякъде? Но тъпо идея. Ева, перфектно. Сега е екстра. Ето, сега доста по-готино, да. Трябва да си признаете, че наистина сега вече изглежда готина къщата. И тук вече ще направя тавана, явно. Не знам как. Да го направя с таванно помещение, това ми е най-интересното. Така, чеса. Е така. Да, така мога да влизам. И не е нито прекра... Или ето така да бъде. Е така, май... Не, е така ма е по-добре. Да, с мотиката точно ще го щупа, да. Окей. И тук вече ще използвам само стон за страни. Макар че накрая взема пак да го щупа, като се знам къв съм. Ще си кажа, че е много мизерно. Ама какво се прави? И вече покрива ще го направя да е готин, повярвайте ми. Значи покрива... Просто не го мислете. Уникален ще. Или така ми се струва просто. Това не знам къде да бъде тази града. Ето тук трябва да бъде, като се замисля. Ей бе. Ей бе. Ще видите за какво става просто, пичове. Сега ще видите... Колко съм гениален просто. Също нямам никаква идея какво ще правя, честно. Окей, okay, още една врата ми трябва. Добре, че си крафнах 5 врати тука. Ще ми трябва за фермата. О, какъв прекрасен ден. Нека просто... Да. Ще го измисля сега да бъде така по-готино. Дали бе с тон или бе с дърво. Това ми е голямата дилема в случая. Но сега ще се събера също с тука... Тиечки. А така. Инвентара ми е по-пълен от газа на Ким Кардашиан в момента. Какъв сидчетата в момента, бе, брат? Къде са ми сидчетата, бе? Къде са ми сидовете, бе? Та нещо трашна с мен... А, не, ге, бе, те просто с... Причат на злато, бе, брат. Какви си тия сидо? Какъв то текстър пак прави? Не си едно момент текстър пак. Окей. И си направя... Да, тук в това помещение, което ще бъде. Което ще бъде ето така. Това помещение е тука. Той покрив има над него, което е... О, това е доста удобно в момента, също като се замисля. Тебе после ще щупа. Не, ще го направя да е под дължината на цялата такова.
Да не е много мизерно. Е така. Ще направим къщата да стане готина просто. Всичко искам да ми е на място. По принцип аз обичам да строя готини неща с бялото дърво и с сендстона, защото наистина стават доста готини работите. А, така. Защото прозорче, това прозорче не ми трябва. Тук да сложа ли прозорче или не, това е дилемата. Ще сложа, естествено, че няма. Естествено, ще сложа. Добре. Добре. А, така. Явно това ще го направя малко по-екстендед да бъде отгоре, за да не е някаква мизера. Даже тук не знам как. Е, това гълче стана много малко. Ще трябва да направя малко по-голямо гълчето. Ето така да бъде. Некси. В момента сигурно ще стана много мизерна къщата, аз го усещам. Просто си вярвам в момента, че ще стане готино, но това ми е заблуждението такова. Заблуждавам се. За да не се чувствам жалко. Перфект, тук ще бъде тераската голямата. Тук отпред ще го направя да изглежда някакво готино. Е, сега в момента представяте ли си го как ще изглежда къщата? Аз си я представям, тук ще бъдат е така стените и отгоре ще го направя такъв покрива да е плавен, баш като на къща, както си е. Няма да бъде като на блок, просто да бъде малумно. Ще го направя да е как си трябва. Добре. Ами в момента мисля, че е готино. Само тук трябва да ги затворя тия помещения. Обаче аз ще продължа фермата, ще направя още по-натам да бъде. Е така, може би до тук някъде да бъде фермата. Все пак искам да има място. Но сега изглежда добре. Е, тук това ще го заграда. Почва ще сложа стъкло, ако искам. Е, в момента имам си сейф пътечка към фермата. Директно си излизам. В фермата съм. Ще сложа един чест, даже тук да си слагам нещата за хапване, които са. Даже двоен ще го направя. Двоен чизбургер. Добре. Anyway. Ето го честа. Имам 3 уит. Може и печка да сложа. Тук аз имам една в мен, ако не се лъжа. Ето е печката. Служа ли... За метка на тавана ще сложа две печки да има да... Още една ще сложа после. Къде е това уита? Къде го става? Аз го оставих честа, съм идиот. Окей. И не ми занимава правя код, така че... Тоест няма как да направя, така че просто така ще ги разцъкам тия. Що не ще да гориш, бе? Вече не ми кажете, че не работи това. Сериозно ли? Wooden планковете вече не могат да се използват. Окей, тогава саплинги. И саплинги не мога. Как така не мога, бе? Абе, аз съм идиот, бе, то това не се пече, бе, леле. Леле, колко съм прост. Не мога да повярвам колко съм прост. Защо за Бога аз съм толкова прост? Задавам си елементарен въпрос. Защо? Аз съм толкова прост. Е, така вече е готово. За какво го направих? Това не ме питайте просто. Абсолютен глупак съм знам. Това вече станало вечер най-вероятно. Стисно, че станало вечер. Дано не ми влезе някой олигофрен в къщата. Който не ще стане, ще ме събуди сега. Айде, няма. Гот. Гот, гот, гот. Game of Thrones бих казал даже. Така. Има ли още нещо да си трашна в този чест? Трябва още... О, трябва да го направя този двоен. Просто не издържам така.
Много е малък честа и... Като пишката ми. А, е така е перфектно вече. Тук вече мога да си трашна всички глупости. Даже може Айрона да го изпека. Меч ще го оставя, всеки случай, ако някой случайно ме нападне през деня. Така, имам такова. Нищо нямам. Трябва да си направя още едно. Да събера още дървета. Наистина, голям проект ще бъде тази къща. Още преди да съм стигнал до където и да е в играта, вече почнах да правя къщата готина. Но, така е. Поне си хората, ако това го правят извън епизодите, също се замисля, но... Не знам, искате да видите какво минава през главата ми, докато снимам. Да видите какъв съм глупак, докато ги правя тези неща. Така, белите дървета пораснаха ли тук, белите брези? Всъщност, в квартал белите брези, мисля, че има точно три бели брези. Ако не се лъжи, някой ми беше казал, надявам се да не ме излъга и в момента да не съм некомпетентен идиот, който говори глупости, но... Така съм чул, че има само няколко бели брези в квартал белите брези, който нали е белите брези, трябва има много бели брези, но явно има много малко бели брези там, няма проблем. Въобще в момента какво говоря, аз не знам. Jump. Е, също се върна дравченцата, мръмченцата, глупостите. Знам, че много от вас ми казах, че дървета не са бъгнати, просто растат така. Окей, брато. Ти не си тапак, просто не мислиш логично. Значи... В смисъл, разбирам, нали, че иска да направят разнообразие в играта. Но не е ли по-логично, нали, дърветата, които са тези в случая, нали, нормалните, деца, обикновените дървета, да ги направят всичките да си е такива, като е това дърво, примерно. Или, да я знам, или ще бъде преклено еднакво, не знам. Не, често казвам, тия дървета най-много си ми хареса, деца са най-обикновените, защото тия другите деца, ето имат дървченца навсякъде, много ме дразна, защото чупиш ги, и по едно време осъзнаваш, че също си летят някакви листа във въздуха и то не е, защото ти си идиот, а просто защото посредата има някакво купче дърво, което не си го махнал, което не си го видял, защото е пораснал на майната си в газа, сеща си някакво. Така че според мен, е, виж мен, колко дървета са наплескани тук, брат. Аз не мога понасям това, аз не мога да събера дървета тук, аз не мога да работя в такава враждебна среда просто. Чупи се. Минавам на другите. Спомням си, преди като цъкахме Майнкрафт и искахме да строим някакви неща и като цъкахме с Лекси, само казваме Лекси отиди и събери 10 стака с дърво и той такъв отива горкички и направо си е баба майката събира яко дървия, разбирате ли? И по-наме след половина час такъв се връща и вика ето събрах ви дървото и такъв мята 10 стака необработено дърво и всички получаваме оргазъм, защото знаем, че мога да строим вече. А, винаги е важно да имате някой приятел, че който да използвате да събира дървото, но в случай някой. И да, ще видим кой ще участва в епизодите по-натам. Имам различни предложения за участници, даже в Facebook имам предложения. Даже една фенка всъщност ми писа, която беше доста странна. Чак пък фенка, не, но едно момиче ми писа, не? Но аз даже почти не я познавам, както и да е. Писа ми също и майка ти, между другото, каза, че трябва да се прибираш по-рано днес пешо. Шегувам се, няма никой пешо, наистина. Просто исках. Надявам се някой от вас, който се казва пешо в момента да е бил. А, what the fuck? Но ако няма никой от вас, който се казва пешо в момента, ми е много тъпо, често казвам, защото. Ще се получи шегичката, ако има пешо. Но да. Пепката. А, пепката. Мисля, че ми писа да участва. Не, не беше пепката. Някой. Кой беше? Бе? А, да, Дарк и Ванс искаха да участват и. Азерт, той също. Джон Станимир. Станимир Гешев на български. Ама ще видим, защото като съварем много хора ще стане много мизерно, знам какво ще стане. Всеки си е бе майката, ще ми е бета майката на World и ще се тровате. Така че предпочитам да бъде само по един човек на епизод. В смисъл, един човек този епизод, друг човек други епизод е така да бъде, някой ще бъде готино. И да, общо взето, това ми е идеята. Защото ако съберем много хора, ще стане мазаляка, брат ми. Аз искам е така да бъде. Basic. Ще направя пак чест с стартер пак айтеми за гостовете, гостите
и всеки ще си взима там нещата, ще ги остава за следващия човек, за следващия епизод. Но това още не съм го измислил как ще проработи. Има време. Тя поседа дървета тук. Да има какво после да бутам. А така, окей. Ами събрах дърво. Доста при това, между другото. Доста, нищо не съм събрал. Толкова много дърво си мислиш, че съм събрал, всъщност нищо не съм направил. Аз съм безполезен глупак. Окей. Също сега трябва да направя и стерс за тавана. Още това ще ги направя и ще направя стабилага. Така доста стабилно трябва да бъдат. Мисля, че 8 ще стане перфе. Девет? Абе, цял стак ще слова направо. Да има там. 32, то нищо не е това. Това до никъде няма и стигне, брат, разбираш. Така, направо ще направя така. Штрак. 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 Най-горе да остана. Е, бум. Е, вече имам стълби, макар че няма ми стигнате. Наистина са много малко. Стъкло ми трябва за втори етаж, наистина. Ще го обработа даже направо цялото, ще бъде най-добрата идея. На глас пейнове ще бъде най-економично да го направя. Така, имам доста стъкло, между другото. Така че... Добре, сега. Повечето от къщата ще направя да бъде така... На първия ред да няма стъкло, тук да бъде ето така... И се чуда как да направя... Да, стиска ще бъде. Добре. Даже от сега мога да почна... Добре, това тук с... така. Окей. Okay. Ще билдна отгоре надолу ще направя. За да мога да направя тавана първо, да видя колко такива циганики ще ми трябват стълбички. Тоест стъпала, да, аз пък стълбички. Колко стъпала ще ми трябват. То пак си стълби един видео. Първо това ще го направя. О, как пръднах приятно. 33 минути епизода. Само да направя основите на тавана и ще приключваме. Даже няма да мога да довърша къщата в този епизод явно. В другия ще експорвам пещерите най-вероятно, така че може би по-натам ще довърша къщата. В смисъл, то какво става? Само тавана и да запълна с стъкла, така че... А, така. Окей. Okay. Сега идва мизерната част, която най-много я мраза от всичко. Чеса, как да бъде? Както и да го мисля, ще трябва да бъде много мизерно. Аааа! Ето, виждате ли? Ето, аз не искам да бъде така, аз искам да бъде едно навънка и тогава. Явно ще трябва така го направя. А, ето така, но трябва да се целя в долната част на това. Това много ме дразни. А, добре. Не бе, брато! Не бе, брато, що ми го направи? Що ми причини това току-що, бе? Явно е така ще трябва, бе. После ще го махна това дърво. Това е дърво, което мога си го спеста. Мога да използвам мястото за нещо друго. Аз съм глупак. Аз съм много прост, тук що се усетих, че мога да си спестя цялата тази мъка, като просто не слагам нищо, в смисъл. Не е нужда да го правя толкова високо да бъде. Аре бе, късъм глупак. Пак. Тук
защо загубих ценно време от живота си, от вашия живот също. Мен ми е тъжно за вас. Не знам колко съм уейснал от тия глупости, ама ми дреме на патката. Окей. Така. Много внимателно. Опа, извинявам се, RIP headphone users. Така, сега, много внимателно е така. Цак. И тук както и да го поставя, стане добре. Добре, перфектно. Точно това се нуждах. Така. Добре. О, добре, добре. Ще стане готино. А тук това не мога да слушам, защото съм стъпил като глупендер. Значи преди беше но по-лесно е! Толкова по-лесен ми беше живота преди, когато ги бях сложил стълбите. Няма горе, няма долу. Винаги си слагат нормално! Стой сега. Така, окей. А, ето. Ето готово. Някакво толкова се обърка. О, фак. Това вече стана нощ, аз така като гледам. Майка ти гнусна! Ей! Който го измисли от това ново... Мизерници, кога ги правиш? А, така, добре. Леле, представям си, после има още толкова да слагам отгоре. Да какво ще толкова? Аз имам сега още 1 милиард такива, е. Аз съм сложил само първото редче, даже още не съм го сложил напълно първото редче. И вече рейджвам. Представяте ли си, до края, докато построя това цялото, какво ще стане? Може би сега първото е най-трудно, защото, нали, нямам върху какво да ги слагам. Тея циганики. После, нали, ще има, но... Надявам се... Ох, добре. Още малко стане, още малко стане и мъката ми ще приключи! Окей, добре. Спокойно. Спокойно, спокоен съм. Такова. Абе, готин съм. Това е, нищо няма да объркам. Ето го. В момента всичко е под контрол. Ето сега, така. Опа, ето така. Готово. Перфектно. Спокойно, нищо няма, нищо не се е случило. Така. Добре. Ето го. Така. Фу! Готово, свърших нищо тук, що имам още 1 милиард такива да правя. Трябва сега да влезна, да видя как отвън ще изглежда и да приключим с клипа. Направих малко прогрес този клип, само по къщата, нали това искахте, и да си еба майката, което вече го направих. Още преди да снимем клипчето, така че... Да, ще изглежда готино, стига. Признай се, ще бъде нови. Ако и даже тук ще го направя така, може би, като тия старовременните къщи. А ще го измисля, бе. Ще стане... Нямам думата, но ще стане... Фешън ще стане, примерно, да речем. Фешън не е думата, случайно. Някоя там друга дума ми трябваше, забрах какво беше. Така. Така, тебе знам. Опа. Тебе знам как те направя. Тебе тук даже няма да има прозор, защото изгледа ми е към хуя ти. Ева, готово. Перфектно. Тук ще има... Даже тук няма прозорче, така. Добре, така, перфектно. Готино е, кефи ме. Надявам се ви е харесал трети епизод. В четвърти епизод ще сложа страва по-долу в описанието. Какво да правя, майка ти гнусна. Също така влезте в CSGO Rekt. Сайта на Бобката, Боби Дългия, Brinkmaster, Boss197, Hacker97, смахте идеята. Там мога да залагаме, аз също ще влизам често. Той също си залага в собствения сайт, естествено. Сам се набутва, но също не се набутва, също някак загуби, но си разцъква човека за рибене, какво се прави, аз също разцъквам, така че, ако искате да разцъкваме заедно, чакам ви CSGO Rekt, там ще се размажем, долу ще бъде в описанието, заедно с кода за 200 безплатни точки, да ще питам Бобката дали може да направи кода ми за повече точки, да ви да има, си разцъквате, си ебате майката там, специално моят код, не знам дали може да го направи това. Моят код да бъде по-специален от останалите. Но да, вие сами може си викате реферали в сайта, което още готвено. И също мога да спечелите точки от това. Така че да, това е всичко от мен. Дано ви е харесал клипчето. Чао, чао и...
Да, това е. Нямам шегичка за края този път. Освен майка ти. Чао.